Пак вие. Ами пак аз. С какво мога да ви помогна? Лученица ще правя. Какво ще правите? Лученица. И ми трябва некой чушкопек. Чушкопек ви трябва. Чушкопек, да. Чушкопек. Идеален момент сте избрали. Това е най-новия ни чушкопек. Има място за 3 чушки. 3 чушки. 3 чушки. Добре. Ама може ли да го изпробваме този чушкопек тук? Какво имате пред? Чушчицата Не, госпожо, моля ви. Ама чакай бе, чушката. Не. Госпожо, гарантирам ви. Всичките ни модели са нови, работят. Добре, че го вземем. Добре. Ако стене лутеницата, ще ти донесем и лученица. Добре. Айде. Благодаря. Само Гана. Лела Гана. Айде.